Ако вие не работите тук, ние ще бъдем принудени да вкараме специалисти от други държави, които ще работят за 500 долара щастливи, колкото може да позволи държавата. Мой враг мой. Едно е да си сценарист, едно е да си артист и съвсем различно в качеството си на държавна власт. Извинявам се на българските медии. Това е традиционно изказване за Тошко Йорданов. Това е еманация на неговата простащина. Аз не знам как си представя, че Народното събрание ще ходи да слуша просто на повикване, на кръгла маса нещо, при положение, че разговорът с тях беше преди един месец. И тогава те върнаха някакви поправки. И да кажа с тези, които ни бяха на този разговор. На разговора проблемът, основният, който изтъкнаха и тия фишове, които ги разнава госпожицата не ги показва, за ниските заплати, са основно в частните болници. И това беше изведено тогава като основен проблем. Предложението от страна на депутатите и на парламента беше да се коригира тази част в закона, срещу която голяма част от болниците, присъстващите не са съгласни. Но предложението беше да се коригира и да се дисциплинират частните болници, да дават поне толкова, колкото дават и в държавните болници. Това беше отказано, на място казаха да, това е добре, защото им решава проблема, след което почнаха да се търсят нови проблеми. На предаден закон върнаха поправки, които бяха обсъдени, след това изпратиха нови, сега научаваме, че правят нови. Може да се хвана почти на баща тая кръгла маса, ще има нови поправки на някой друг. Това прилича малко на ситуация да искаме нещо и не знаем какво финално искаме, не искаме да си решиме проблема, ако има такъв. Специализациите. Вие наясно ли се учихте в чужбина, примерно в Италия, какво ще ви се случи като специализанти? Там, за да бъдете специализант по нещо, е в прозорец на има образователен ценз, съобразно какво сте постигнали като студенти. Ако успехът ви е максимално висок, имате достъп до конкретни специализации, които са след време скъпо платени. Ако вие не можете да кандидатите. В България всеки един от тук, студент по медицина, може да бъде специализант за каквото си иска, независимо дали има необходимия капацитет и образование за това. Освен това, ако сте там, примерно в Италия, вие ще ви пратят някъде. От Рим ще ви пратят в Сицилия. И ще имате трудов договор за 5 години. Защото учебното заведение инвестира във вас. Да, ще получавате нормални пари, но ще работите 5 години там. На срещата, която проведохме това, много добре си спомням, как едно от недоволствата беше, че имаме намерение да има нещо като разпределение на специализациите. Защото никой от вас не иска да отиде да работи в провинцията. Всички искат да бъдат в София или в големите градове. В Сандански болницата дава достатъчно висока заплата, дава апартамент общинки, няма желаящи. Вие искате да завършите, да специализирате каквото си искате, независимо дали имате необходимите познания, които се натрупали, защото сте на различни, завършвате с различни оценки, колеги. И не всеки един да става добър специалист след това, защото тук може да специализира каквото си иска. В чужбина щяхте да отидете да работите, да се специализирате с успеха си и да работите след това 5 години там, където са ви изпратили. Затова там няма този проблем. После, тук ППДБ, които ви осигуряват и зала. Супер! Имате 9 министър на здравеопазването. Като злог. 9 месеца. Кой от тия въпроси беше направен малък опит за разрешение? Много е готино в опозиция. Като дойдете да решавате, и аз знам, че не сте го направили. Защото проблемът е такъв, че може да строите здравната система, така в България. Тук сме на различни мнения, всички, тето ние от ИТН смятаме, че търговските дружества е едно от порочните неща в здравната ни система. Но в момента законът е такъв, че болниците са търговски дружества. Как си представяте държавата да нареди търговско дружество, каква да е заплатата в търговското дружество? Вие не сте държавни чиновници. Вие не сте лекари, държавни служители, т.е. са учители, държавни служители. Вие не сте полицаи, държавни служители. Вие не сте общинска администрация, държавни служители. Вие отидете в частно дружество. Как си представяте държавата да казва на частното дружество какво да прави с приходи, с всяко частно дружество има различна печалба. Някой се е на загуба и държавата покрия загубите, защото това е социална дейност. Предложихме ви вариант, в който като дясно мисля човек трябва да съм против това.
Задължиме всички болници, включително частните, да ви плащат повече, за да няма драма в системата. Че вие като студенти следващия път, че поискате държавата да ви плаща заплати, да се учите. Аз, когато бях студент, през закон ми нямаше да мине да поискам заплата такава, която да е по-висока от преподавателя ми. Вие това искате в момента. С процентите, които сте предложили, ако ги сметнете, вие трябва да имате по-големи или равни заплати на част от преподавателите. Това е безумно. Още нещо, което предлагате, или тук минава метър. Написали сте хората, специализирали в чужбина или там получават някаква тъпия от някакъв борт. За специализант получават 10% повече от тия в България. Вие какво искате да кажете на вашите колеги учени в България, специализиращи в България? Са по-тъпи, са по-некадърни, защото тук специализацията е по-тъпа от там. Предположим, че България е част и член на Европейския съюз. Как мога да напишете нещо към вашите колеги, че са некадърници? Защото някой, който е получил тъпия от някакъв борт за специализация в нещо, трябва да има 10% повече. Що не излезете да го кажем на колегите си, като ходите по телевизиите? Медицински сестри получават унизително заплащане. Проблема не е само във вас, проблема е в цялото здравеопазване. И ние трябва да мислим, както и министерство трябва да мислят за всички в здравната система. Не само за млади специализанти, т.е. не млади, за специализанти, които в момента се и обучават. Пак ви казвам, отидете в Италия, отидете, платете си, работете 5 години в някое село в Сицилия и се върнете щастливи тук. И ако си мислите, че в чужбина ви чака всички с отворени обятия в лекарските среди, желая ви успех. Желая ви успех, то когато една система празни места не държи. Да, категорично това беше изключително срамно и недостойно изказване. Вчера, за съжаление, обаче единственият депутат, който го репликира, беше Георги Георгиев, нашия народен представител от Хасково. Някак си така премина извън вниманието на депутатите, които бяха на комисията. Аз да благодаря за пореден път на това, че българските медии, или поне една част от българските медии, отразиха това изключително срамно и недостойно изказване. Наистина, аз честно казано бих искал да поднеса извинения от името на институцията Народно събрание, макар че нямам право, защото не я ръководя и не съм представител на цялата институция, но извинявам се на българските медици за това, което каза Тошко Йорданов. Ние по тази логика дайте да се внесем депутати за по 500 лева. Може пък те да бъдат по-отговорни и по-ангажирани с младите хора на България. Това безотговорно говорене от трибуната на парламента някак се пренесе в говоренето спрямо българските граждани и младите българи. Аз взех отношение официално. Това е традиционно изказване за Тошко Йорданов. Това е еманация на неговата простащина, която вече в хоризонта на безвремието, който се очертал при тях, няма какво да го спира да говори така. Ако нещо до момента го е карало да бъде по-обран в изказа си, сега, знаейки, че никога повече няма да ги има, те станаха изключително нагли. Но аз този Тошко съм го виждал още като бях министър. Същия Тошко, който идва при мене да ме кара да не закачам сталийски. Същия Тошко, който насилваше Христинка да лъже в пленарни заседания и накрая се провали. Вие не сте насилвали. Имате ли? Той съда го е казал. Да. За тези лекари, които тук трябва да ни лекуват, да ни специализират, и сестри, които работят по 48 часа без прекъсване някъде, за да спасяват човешки живот и няма пари. Наглеци. Наглеци са това. Бесен съм, господин Колев, тези трябва да се ходят всичките, да идва меч, българския народ да се събужда, да гласуваме и да ги махаме. Стига това престъпно управление. Унищожиха ни като народ. Тошко Йорданов. Видяхте ли го Тошко Йорданов, председателят на парламентарната група на ИТН? Как се изгаври с моите български лекари? Безпардонно. И даже не се извини, като хората. Полуизвинение получи. Ама не искал да бил да каже това, ама това било извадено от контекста. Извиних на хората, които са решили, че съм ги обидил или че съм се отнесъл пренебрежително към тях. Напротив, ужасно много уважавам лекарите. Конкретният проблем е искането на този инициативен комитет, в който, между другото, част от хората, които присъстваха в залата и на автономичното, като говорите, дори не са лекари, имам предвид, те са все още студенти. Не си позволихте да кажете това на полицаи, не си позволихте да кажете това на ватмани. Казахте го на лекарите, аз за това ви питах. Дали заради това, че министър е от ИТН, за това сте толкова... Не, вижте, те дори... Вижте, се появява те за тази професия. Не, аз дори не разбирам защо те протестираха, защото те хориха и пред Министерството на здравеопазването. Не разбирате.
Ами това не е решение в министъра. Набе какво е извадено от контекста? И знаете ли кое е най-лошото? Че той това си го мисли не само за младите лекари. Той това си го мисли за младите учители, за всички студенти, които са в България, за всички хора, които са извън неговия кръг, които не са от сектата на Слави Трифонов и мисли си го същото и за пенсионерите.